Здравейте, че аз съм FunnyGame Videos и ние ще играем на Loveland в Hypixel сервера на Далос и в Веронката. Тоест, Веронката. Сега му наричай така, ние го не сме наричал така. Да, знам, Верони. Наричал съм тук нея Верони. И така, тук трябваше да играем с някой гадже, но така като си нямаме. Като сме безлюдни хора, тук сме самотни. Нямаме гаджета. За косваме шибани момичета. Не ми трябва, само искат да купуваш неща. Вре, почваме една секунда, почваме. О, не ми трябват, никакви вълни не ми трябват и никакви букуци. Търси за чест. Добре, аз имам дърво, ти търси чест. И аз имам за дърво. Добре, ти взимай дърво, аз търси чест. Разбрахме се. Всеки само за себе, защото така трябва сме заедно. Да, ние сме заедно, ти какво мислиш? Добре, идвай. Не, търси, нали казах ми търси чест. Тук някаква табелка. Аз... Върни се де. Добре, тук... О, някакъв... Добре, тук събират, да. И аз ще почна да купя дърво. Направи крафтинг бенш. Не, има много дърво, Да, и аз тук имам дърво. Направи крафтинг бенш... за кирка там. Направи една кирка. Добре, направих, аре, връщай се. Добре, връщай се. Тук няма често, бе. Охо, тук всички се обрали. Аз не имам, направих си брат. Охо, някакъв вече е взел камък. Връщай се, да, бе. Връщам се. Очек, намерих пещера, е, тук ще влезем. Къде си? Не те виждам. Идвам, ето му, на спана съм. Тук обраха ли нещо? Те нещо не обраха. Добре, ето, да, къде е пещерата? Направи ли кирки? О, да, направих, но имам много дърво, имам около 60 дърво. Много добре, Ари, ела. И шрифни, къде влезеш да закупаем. Добре, Ари, да, къде си? Ето тук е вдолу нещо. Ето и го закупах. Бли, Ари! Чай. Влизай, бързо, купай. Е, тук ще не е. Шрифни. Клекнал бъде. Вземи камък, направи workbench. Ето се направя блок. Не, да. Там, направи камени кирки. Чай, ще ми спре мишката. Има много айрон, тук и злато има. Добре, чакай, ще направя камени. Направи две камени. Имаш 6 камени. Направи ми workbench. Ти нямаш ли как направи... Не имам дърво, но да купая в момента. Кога ето workbench? Не, направи вече. Аре, добре, ползвам и то. Аз не мога шеф на момента. Да, знам. Може да отдай ми кирката, да почнем да купая там. Ето, готово. Ето кирка. Ма запази айрон, не вземай цели айрон само. Ще е общо. Тук виж, има много айрон. О, ще ти вече има един. Клекнал. Изцяло клекнал бъде. Първо убираме айрона. Добре, убирай айрон. Нищо друго, не взимай само айрон, взимай. И бъди изцяло шрифнал. Вече имам 7 айрон. Имам много. В момента не съм шрифнал, защото строя. Да, то тук има достатъчно айрон. 13 айрон, ти знам, руда само чек. Една руда вече имам 15 айрон, 16 и още събирам постоянно. Аз ще имам да събирам на... Вече имаме предостатъчно айрон чек. Добре, аз купая. Събирай клау там, който искаш. О, злато. Ранни айрон кирка и е почти безполезно в сравнение с... О, колко злато има! Да. А не, злато ми... Имам 30 айрон вече. Да, взема и още, аз ще взема клау. Да, ти вземи там... О май гад. Вземи клау. Трябва да намерим някъде лаба, чек. Там ще сложим печката и ще сме безопасност. Събирам сега 40 айрон, не можем, ще събира още толкова с може би. 64. Ще потърсим някъде да има лаба там да се. Чек, това там минава, ето тук е пълно. Да, виж, чек, само един рудник намерих и вече имам 50 айрон и още не съм го обрал. Има още толкова. Чек, и долу има още... Около нас има не около 10 стака айрон. Да, знам, да. Добре, дай ми айрон да ходя да го припечам. Слизам при теб, дай го бързо. Мятай го. Добре, ти 59 айрон.
И шрифтно, шрифтно. Да не намерят богатството. Да е. Тук ще направим... Не, запалка няма. То айрона не ни трябва толкова, вече трябва не единствено. Да, напред, напред. Знаеш кое ни трябва? Фул айрон сет, железни кирки, железни брадви, лопаци, всичко, всичко желязно. Без фермата пос. И да, вече така, майко имам още 20 айрон. За кофе слава. И една с вода там, две. Имам още 21 айрон. И може толкова са купай. Офай, зарязвам айрона, зарязвам го. Нет, не е нужно. Имаме клау, нали? Аз ще разгледам минато отдолу, ако има нещо. И махам... О, не, ти до нас има някакви, до нас има на едно-две блокчета разстояние. Ей го. А не, до 20. 10. Добре, аз слизам долу, клекнал, лека по лека, не знам що. Има злато много. Чек, дори в къщичката ни има зла... ни има... О, чек, единия май... О, лава, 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 и е бил тук някакъв. Някакъв е дошъл и на открил. Открили са на... Обаче те са по-надолу. Аз слизам само отдолу да гледам за лава, ако има някъде. Там да се сложим печките. О, някакъв тук... О, този тук е изкопал. Чек, трябва... Отиди търси... Аз чек. Крафтинка ми за енчантмент. Хората е. Аз виждам, ама хората не виждат. Тоест аз да виждам, като гледам единствено TikTok. О, намерих мина, намерих мина, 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 мина. Дано да е златна. О, има лава, лава има, супер, лава има. Ах, ти как ще ме намериш сега? Ще се върнем. Добре. Аз ще... О, има чест, има чест, дано да е чест. Ледър, ледър каска и печката, по няма да крафти печки. Слагам долу, слагам една... Чек, сложих си айрона там да се припича с дърво. Ох, майка, къде? Всякъде има хора има. Имам ледър каска, кофа, кофа за лавата. Аре, слушай пърна хората, то има лава вече. Много добре се подсунихме така, нали? Ти продължай да припишеш и бъди шрифнал и чакай. Аз долу съм се сложил печката. Аз ти правя за теб материали. Добре, аз... Не си припичай, айрен, аз ти правя за теб. Не, само съм поставил там долу, да, за всеки случай, ако много грави някой. Имам кофа слаба, раз... О, майко, тук е много, много, наистина много айрен. Но... Добре, човек, връщай се аз. Търся тук само други работи, ако намеря. Нещо като пак 106, дето е при лавата. Тук, искам само да си направя няколко кофе за лава. Ще една кофе да си направя. Крафтинг бенч, ами не. Не. Не ми е заминал майкът. Почвам да горе. Ааа, фейл. Умря ли? Не, жив съм, жив съм. Не може да умра. Се оплаш. Помощ! Айде, човек, слушай. Горя, горя. Горя, хора. О, на живот съм жив. Жив съм. Жив съм на живот. Правя две кофе и ще ги взема за лава. То толкова си има сега. Този път да гледам да не се паля. Чакай се паля. Аре, връщай се, човек, тук горе, моля се. Взимам кофе за лава. За какво съм ни добра, аре, връщай се. И оставя айра на някъде щастливец да го намери. Аз имам достатъчно тук. Да, его щастливеца дойде. Дай му айран, човек, дай му се пак и от нас, ще ще ни помогне. А ще е тук да... Да мога лавата, искам да си взема три кофе с лава. Ей, го виж го, ще следят се вече. О, искаш ли да го убия? Не. О, да си припича айра на Майя гад. Де я остави го? Мой, виж. Мой, виж, виж какво съм ти оставил, бе. И този грей го е, мой. Човек, аз съм четвърти левел, намери да енчантнем нещо. Искаш ли нещо, Нати? Чули? Ми няма, не знам къде е енчен тейбъл. Имам 14 торча, продължавам да слагам пътеката. Имам първи левел. Събрах всичко, което ми трябваше. Бради, готов съм с всичко. Потър се за нещо. Аре, идваш ли? Да, идвам. Добре, идвай да стига да е. Събери ми кабълстон, трябва ми. Добре. Ще ми трябва доста. Къде се изгубих? А, злато, да, е от горе. Ето, не пробивай дупка в стената. Ето, тук има, се направя мощ. Добре, ние тук. Какво ще направим, не знам.
Обрали всичко? Да, обрал. А ето, ети нещата, ети неща. Закупай тук. Ети. А, така. Ети. За кой си ми дава, за кой ми дали два шлема? На един ти дава. Да, май гад. Този бедняк да го открие. Ето. Направи ли камън такива са железни кирки? А, не. Даш направи. Железни кирки и железни брадви. Не се их слушай така. Но ако можем да вземем даже един. Направих си желязо. Дай ми желязо. Нямам. Аз имам само 4 остана. Имам още едно. Добре, направих две железни кирки. Направи? Ето ти едната, да. Ето ти, това не ми трябва. Трябва да отидем за храна, имам тук някакви бакуци. Това. Оставям ги тук бакуците. Печките, човек. Трябва ни храна. Да, бе, да отидем. Човек, че свърти лео съм ти, кой лео си? Първи, аз не съм попълна от кос. Значи, дай кабълстон, дай трябва. Злато. Злато. Едно злато. Кабълстон. Купай ти. Добре, че 4 минути аз ще изляза да видя. И ако искаш, имаш ли кофа? Не, нали ти имаш. Имам 3 кофи и искам да вземам една с вода. И то само пълни с слава, искам една с вода. На всеки случай да не стават инциденти. Ми, аз съм само един релен. Добре, аз имам също само един, но... Не трябва да излизам отвън. Ами, тук някъде няма... Ти ли си ги изкопал на него едно айранче? Аре, за една кофа с вода. Ти забравя да го намери някой късметия. О, ще, то си идва. Закупай. Не, ние имаме закони, за колкото ни види. Не, искам си направя това. То скупай без това. Аз се откупавам му. Купавам. Не. То закупа. А, не, ти закупа. Няма закупа, ти какво мислиш? Взимам тя айран. Не, дай ми го, искам да се препече. Дай ми двете направи кофе. Ето ти, дай ми едно. Добре, дай ми го. Ей, тя айран. Аз ставам бакуците отново. Кофичка, готова. Дай ми една кофа слава във всеки случай, бе. Дай ми една кофа слава. Да не стават инциденти, да знаеш. Аре, излизаме. Мой, искаш ли нещо? Наци, ледър. Наци. Спарта! Къде е кофата? Добре. Спарта! Дадах му някаква ледър кашчица. Спарта! Ари, гледаш ли как се трова? Гледаш ли го? Не, бай-бай. Майната че е. Навънка има доста железо, но ми трябва да се апгрейдне нещата. Какви са тия сърца? Не знам, трябва ни енчтейбл или вода. Трябва ни храна сега, дай да влезем вътре. Отиде ли се там се качва? Никой друг. Две минути, значи... Аз ще се кача. О, тук има чест. О, чест пълен с тинтите в кулата. Да, обаче ни трябва храна. Чест, ела малко, къде си? Чест пълен с вода или с храна в склати вода. Не, къде си? Ето. Пускам ти нещо. Дай тук. Но нямаме запалка, е. Пуф и остана. Не, чакай, качвам се. Ето, пуснах ти долу. А, не, чакай. Къде ми пусна? Аз се качвам горе. Готово, ето, пуснах ти. Пуснах ти долу във водата. Чи! Ама нямаме редстон, бе. Какво ще го запалим? Славата ли? Да. Трябва един час да се запали славата. Тук няма ли нещо полезно? Да, да. Чакай. Дай да се кача. Ще се кача догоре. О, май гад. О, има още един чест горе и пари с храна! Yes! Живи сме. Къде е? Дай. Ето. 8 моркова и 9 ябълки. Чай малко, дай да оберем. Ети морковите. Аз си взимам ябълки. После. Аз намерих нали, мрънкаш, няма ли пълен чест храна, я само с малко. Ами долу какво имаше? Долу. Синчи. Ами, тук ти не ми го казва, о, тук ма има, а не. Мисли, че има айран блок. И котик тук. Диамант е бог, ако имаш една да. Диамант и мечове. Ще ни остане 5 и ще си направим... Аз ще си направя диамант. И ще ни остане един. Не! Тега скочи палям, бе. Има ли чакълки? О, 52 секунди приготви се. Аз кача отгоре на кулата и ще гледам. Трябва ми редстоун и трябва човек. Какво ще направим? Тук нищо няма направим. Четвърти лео са, бе, аре, дайте ми. Какво ще правим? Да, е, тук няма енчен тейбъл, няма нищо.
Да. Може би има... Ли? Може да има някъде. Да. Може някой от нас да взе. Нас... Ти къде си? Долу съм. О, аз съм долу, аз съм. Тършувам. 25 секунди ще почна да викам Спарта! 20 секунди, значи аз ще... Искаш да оставям вас да? Не, аз стоям да се бия. Аз съм храбър вълни. Аз съм тук базата. Каква база? Някаква. Изоставена. Айде, всички хвалят така някакви букви. Аре, 3 секунди! 3 секунди! Мърти сме! Мърти сме! Спарта! Бяде! Отиди някъде за чест отстрани. Къде е за чест? Де да знам, аз ще ритам. Всички се къртят в центъра. Всички се къртят в центъра. О, шит! Бягай! О, майка ти, това не си ти. Бягаш ли? Да, бягам! Никой не наследва, никой не наследва. От тук няма ли нещо? О, френд. Нямаш ли да не понесеш някой подарък? О, редстоун торч! Имаме редстоун торч, имаме скоро да палим тенцата. Верони, имаме скоро да палим тенцата. Къде си, Ара, къде си? Има редстоун торч в тест. Виже, има редстоун торч. Добре, ни нищо, да. Трябва ни да се чампнем. О, шит, двама. Отдолу са двама, аз съм горе върху това. Аз бягам като тут. Двама са? Да, знам, виждам, че са двама. А те са обикнали, о, един има диамантен меч. Да, взял от центъра диамант. Тек ще убия той с... О, water bottle, за кой ми е някаква кушарска. Аз тук съм шрифнал. Единия ме разминал. Чек, аз следвам един и отивам да го бия. Единия ме разминал, чек, аз тук съм шрифнал. О, да, виждам те! Внимай, стрелята! Не знам с колко стрелят. Бягай! О, те извънта паднаха, ай, отчем да ги бием. Единия падна с някаква дупка, отчем да ги бие другия. О, един с диамантът меч, ще го бивам, бия. Оооо, взех бухуци. Да, естествено. Фърлям айран. То си ма айран кирка. О, че клищата ми. Другия е долу някъде падна. Знам. Ай, ето го, виждам го долу, ето го. Ело, дупката е гадна. Ела, тук е. Къде е, само да се навеси. То се закопа. Да, тинти ще сложим. Оф, не. Я да си изям... Не, няма го изям сега. Да слизам ли долу да го бия? Не. Що ли той има диамантен меч? Може да. Пре, лайм помогни, тогава. А, да, бе. Пек, аз ще купая нова дупка. Играч с мен, пек, купая нова дупка, стикай. Ще умреш. Не, добре, аз се казвам. Добре, всички са, от нашите всички са пълни. Да, че им първо да убием другите, то после на... О, то си от нашите, някакъв с диамантен меч, диамантена каска, то си обрал всичко е. И има супер енчантмент, я лук и стреля. О, диаманти! Един диамант, честно ли? Да, още един, бе. Да, още един. Гледаш ли къде ти е... Ау, я? Тот пък няма тенти. Да. Ти пък нямаш тенти, букук. Букук нямаш тенти. Да, още диамант. Дай да го убием, искаш ли да ги убием? Сега ще ви пусна една лавичка, както сте тук. Сним. О, виж, идва някакъв бедняк. То се бездрехи. О, не излезе от дупката. Отивам да го бия. Капна го. Ай, че ти ме ще убиже. Яко не е това. Как ще убива самото бе? О, благодаря. Чакай сега. Бокуци. Бокуция. То си май ранкирка. Бокуци. Да, добре. Един от тяхната е без дрехи и няма нищо. Бокуци. О, айран брадвичка вземам си я. За кой ти е? О, че е някакъв стрелец в центъра. Имам 4 айран кирки, то айран ще го взем. О, виждам гоня бедняка без нищото. Къде е този? Пресича едната част. Ти къде отиде, бе? Ми избягах в съседната стена. И сега го преследвам тук като куче. То всъщност е котка. Не, той е кейкмен. Аре, аз повеждам. А не, май е котка, де я знам кой. Повеждам ротата. А, идва към същата стена, де бяхте. Повеждам ротата.
Идвайте, чек всички маслинаци, едно съм някакъв лидер. Да, да, добре. Не, ва да видиш. Умре. Чек, гледай, аз спирам и те спират преди ми се кланят. Чао, чао, убих го. О, има запалка, той си има запалка, супер. Човек, това да не е скрита камера. Ама знам, че има запалка. Който иде, знам, че има запалка. Чек, това е скрита камера, тук ти има следата, едно съм някакъв лидер. Добре, и то си има запалка и нещо друго, буклуци. Запалката за цинчето ви, идиот. Да, бе, да, знам, аз само запалката взех. То другото са буклуци. Има две ябълки. Къде са другите? Де? Къде е най-близки? Добре, най-близки е Грейс компаса. Някакъв е горе, тук е горе, виж го. Не, бе, виж го, най-близки е там, бе, най-близки е там, някъде се стъпи. То ни показва нас, двамата ни показва. Не, не показва, виж, показва някакъв друг. Дайте точно и тук, и тук. Кой за това? Дървото. Май. Да, то си май на дървото. Или то си отдолу. Аз отивам, аз отивам, отивам. Виждаш ли, мама, къде си ти? Ами аз вече при всякакъв е тук, аз се стрима мой другаре. Виж се, аз съм заставения, аз съм... Стрима му, а той е долу, виждам. Да, виждам, бе. Има поне десетима души долу, е бахти към ги погледна надолу. Купая тайра, не са открили богаташката ми, не... О, да, иги. Да, аз гледам, аз по-голам най-близки. Най-близкият купай с мен на Мариза, ще ги изчакам се печат. А то си точно тук долу е. О майко, те тримата са... Май гад. Няма е, ще ги изчакаме. Да станат сега рани само като излязат, ще ги убим. 10 плеера, дай да погълнем от другите, защото другите са, може да се излязе. Къде? Дай да отидем в друг сектор. Явно тук няма... Ела да тук в някой друг сектор. О, тук е, то се наблизо, виж го къде. Виж го къде е тук. Виж го къде е тук, е тук беше. Е, гледай го, то тук е някакъв дол. Да, то се... Да, го убил. А, не, то се наше, то се наше. Е, по-долу има друг, виж го там. До него. Да, до да. Пази се, че е на това. Ето го, ето го, ето го. Ето го, пускам му лава, пусни му лава. Има апгрейд над меч. Чао, чао. Дай нам пикника. Сей ти падаш, сей ти падаш. Е, ко правиш, бе? А, лава, лава и тенци едновременно. Скиш ли, скиш ли? Лава и тенци едновременно. Бум! Лава и тенци едновременно, бас. Тям долу край. Не, ти долу са трима, бе, идвай с мен, бе. Идвай с мен. Ще мрежа, ще мреж като. Добре, идвай с мен, идвай с мен. Добре, аз запусна ли вода? Идвай с мен, бързо, три, две, едно. Okay. Ето той малък, то с малък умря. Не, не умря. Къде? По-долу, сето ги. Отидоха долу, ти закопаха тук. Купай го. Да, купай. Еги. Че. О, джи. Джи, бро. Джи. О, то си умрял. Единия са го убили. Или е умрял, или е паднал. Другите къде са? Четко, светна малко. Ти тия са намерили? А, ето го! Ето го, тук се закопал. Ето го, закопава се. Взеви го с тинци, имаш тинци, нали? Нямам запалка. Лава, смри, бия се, ще му убиш. Бягай. Убита. Как му убива? Ой, то си има ancient table, ами той е имал ancient table, имал тинци. Няма си тип, му звънят. То си има ancient table, смайто. Добре, аз умрях. И един от героите ми също умря от моите храбри подани си. Човек, аз съм го оставя на половин живот, ти го добърш. Еми, аз ти казах да бягаш. Аз нали ти казах да бягаш, ти помниш? За какво да бягам? Да бягаш, да не те уби. Искаш ли да убия последният ти поданик? Няма. Ще го убия така. Последният ти поденик умира. Виждаш ли последния, как последният ти поденик умря току-що? Последният ти поденик умря току-що. Он е с диамантите ли? Май. Не знам, не беше с диаманти. Он е с диамантите, ме още жив. Аз не знам кой тим съм. Последният ти поденик умря. Толкова храбро. Ай, отивам да ги погвам ги. Чакът нямам скоро да се качвам, бе. Ай, здраво. Трябва ли ти поденик умря? Виж, какъв съм нагъл, че избивам на твоите поденици. Сега ще убия тебя. Като съм на живо, ще убия. А то си долу, е.
защо намерих някаква... Бах ти някаква дупка. О, виждам го, виждам го, то си мря. То си е мъртъв, че, то си е мъртъв. Че е пълен съм сайта ми, нищо не мога да направя. Бух ти го, бух ти го. С диамантите го уби. Майко не го е убил. О, накр... О, не, с диамантите умря, аз оживях. Взех му супер енчант на тия лък. Ай, да. И победих, и победих. Да, естествено победих. О, мъж... Мразата. Победих. Браво, пче. Победих. Мразата. Тим рети си елиминейтед. Yeah. Не бяхте. Благодаря, че гледахте, пче. Ето го, Верони. Нека чакай малко, не пич, благодаря, че гледахте пич. Да, благодаря, че гледа пич. Това беше всичко от нас. Върче гледах. Чао.